Yes, bro. Какво стана сега? Мамичката ти е ретро гангстър, как го играе жертва тоя. Ама и ти разлея, стига. Не стига. Ти що не вземем бокс? Приятели, обикновено мълчат курвите по 18 думи в речника. Аз да ти приличам на курва? Някой е без... Но той черно, ти ли трябва? Разбрали ли какво? Тук нататък се отчита директно на мен. Няма Джаро, няма Маро. На улицата има нов шеф и той се казва Иво. Ясен ли съм? И ако още един път се хвана да ми бръмчиш на шама. Кука, какво ти е? Кука! Какво ти става, бе, пич? Кука! Я си изправи малко, бе. Голям хакер съм. Аз си се огледал в някакви крив хуйни. Куката няма да умре като мишка на време в някоя болнично леко. Бъдете, бе! Хомосексуалисти по рекорди! Настрахте ли се? Колко му трябва на човек да бъдеш щастлив? Едно-две питие. Някоя приятелка. Малко танц. И до вечера, ако ни върже на казиното. Чук-чук. Чу доктор да е тук. Здравей. Знаеш какво е това? Търсихме ви, обаче сте ни дали фалшив адрес. А ти си ми дал фалшив адрес, изкусвай! Тая клиника ще прави само сити! Господин, аз много се извинявам, ама въобще не съм разбрал, че над мен лети въртолет. Цялата истина е, че аз стоях в колата и се слушах гръцка музика. И ми стана хубаво, че не се ява, не знаете как става. И ми издържах, извадих и започнах да стрелям. Дан. И си стрелям, господин съдия, и си пея в сома му. Докато в един момент не се появиха маскирани мъже. Аз какво да направя? Не знам какво става. И докато се усетя, дали ще ме играят, дали ще ме правят скрита камера, полетях. И летя, въртя се и летя, въртя се и летя. Докато успея да се прекръстя, се събудих в МВР болница. 5, 4. Това го бия. Отиваш на Марс. Бати кърк си. Не е кърк, моите момчета. Куката ни играе табло. Куката преподава. Ай, по-добър главницата. Оставям. Ай, сега си вземи това и ми до... Там се е разляло нещо, да идеш да забършиш. Ка ме боли ръката от вчера, братле. Не мога да я свия. Няма да ги биеш, Росен, само стреляш. Ние престъпници ли се родиха? Престъпник не се ражда с Росен. Престъпник умираш.